Здравейте, намираме се край язовир Дондуково. Припомням, че преди около 2-3 седмици тук се разрази много голям пожар. Изгоряха около 400 декара гори, но по-опасното беше, че щяха да бъдат обхванати от огъня и две села Свежен и Зеленикова. Авиоотряд на 24-та авиобаза Крумово се включи с два хеликоптера и всъщност те спасиха от огнен акт и от голяма трагедия хората. Господин кмет, вие пръв сигнализирахте. Какво стана тогава, припомнете? Тогава се е разразил пожар, който е обхванал част от вилната зона и горска растителност. Всъщност ние се намираме тук, нека да кажем, вие бяхте през цялото време заедно с тези хора, които представяме на пожара. Ние се намираме тук, защото местни хора поканиха пилотите и техния командир, за да им благодарят. Точно така. Местни хора искат да изразят своята благодарност към пилотите и командира на авиобазата. Аз искам само да кажа, че благодарение на бързата и адекватна намеса на противопожарните служби, на старши комисар Димов, и на благодарение на това, че хеликоптерите бяха свободни, успяхме да потушим пожара, за да не се разрасне, да не изгори цялата вилна зона и да обхване огромна част от горския масив. Защото местността е трудно проходима, няма пътища. До там пожарна не можеше да стигне? Пожарен автомобил не може да стигне до там. Единственото спасение бяха хеликоптерите. Те се оказаха точно на време тук и благодарение на тази бърза намеса предотвратихме огромен пожар. Разговаряме с майор Тасков, който беше един от управляващите вертолетите. Сигурно въпрос ще прозвучи така лично, но какво си мислите докато гасите? Вие сте дългогодишен служител. Ами, 24-та база участва доста често в такива задачи по гасение на пожари. Обикновено вземаме решение точно от кой язовир да работим, как да се разпределим. В случая бяхме два вертолета изпратени с цел да можем по-ефективно да погасим пожара. Но не остава много време да мислим. Просто гледаме къде е най-необходимо координация с пожарната, пожарникари, които са на борда, и да можем да отсечем пламъците, които приближават къщи или пък някакви по-важно жизнени от рода на, както е тук в момента, вилната зона. Нещо, което е жизненно важно, което трябва да го отрежем. Другият пилот, капитан Клинчев, колко смел трябва да си, за да виждаш, че нещо пред тебе изгаря и да продължаваш, въпреки че понякога предполагам, че се чувствате отчаян, поради липса на вода и така нататък? Еми, той по принцип работа не е такава, че смелостта, как да ви кажа, от само себе си идва. Като отидем и видим, че хората търпят бедствия и ние сме дължни да помогнем, и затова забравяме за всичко и се стремим да им помогнем на всяка цена. Колко години стаж имате вие зад вертолета? 30 години. Трябва ли пилотът да е много смел човек? По принцип трябва. Естествено, че трябва да е смел. Имало ли е моменти, когато сте изпитвали отчаяние горе във въздух и страх? Не ми минаваше през закъма. Задълбочен съм в работата и въобще това не ми минава. И от страха само гледам колко възможно по-бързо да помогнем на хората. Борният инженер капитан Славче, вие сте част от екипа. Разкажете ни за вашата работа. За работа, на която всички се възхищават, а много малко хора всъщност знаят каква е проблематиката там. Като борни инженери на вертолетите, в частност случая на Кугъра, отговаряме за прегасени на пожари, говорим, отговаряне за избиране на мястото, за вземане на вода, за насочване на екипажите, къде най-удачно, най-безопасно да се вземе водата, и след това вече избираме подходящото място за пускане, насочване до последно на екипажите и времето и мястото за пускане на водата. Трудоемка ли е вашата работа?
трудоемка, меко казано, рискована. Адреналина е на такова ниво, че всичко мисли, размисли и страсти са на един много по-късен етап от това. Нямам време да осъзнаем на момента. Както каза колегата ви, няма време за страх. Абсолютно, времето за страх и за мисли са малко по-късно идват, когато е минало всичко. Капитан Славчев, какво е удовлетворението, когато си изгасил пожар и вече си слезнал долу на земята? Какво си мислите, какво чувствате? Основната ни задача е да помогнем на хората, за да им спасим, да помогнем на пожарникарите. Това по-голямо удовлетворение няма. Затова сме, жертваме и живота си и всичко, което правим е заради хората тук. Ръководителят на авиобаза Крумово, бригаден генерал Димитър Иванов. Генерал Иванов, кога сте плакали по време на работа? Днес? Днес изпратихме още един човек от нашите редици. Изпратихме, смисъл, че излезе в пенсия. Един от най-опитните, който обучава курсанти. И днес просто и двамата направихме последен полет на него и очите ни се напълниха. Генералите също плачат. Плачат и имам още около 12 дена. Тогава аз напускам армията. Тогава ще плача, вероятно, повече. Пенсионирате се. Да. Ще ви липсва ли армията? Ами, по-голямата част от живота си, тези, които служат в армията, изкарват в поделенията. Там те преживяват повече емоции, повече, как да го кажа, трудности, отколкото дори в семейството. И няма начин да не липсва тази служба на всеки, който напуска. Генерале, тази година беше изключително тежка. Гасенето на пожари и управлението на хеликоптери не е вашата основна дейност. Как си обяснявате тези безкрайни и безбройни пожари? Обясненията могат да бъдат различни. Дали е човешка намеса, умишлено или природни бедствия, много често се възникват пожари следствие на светкавите. Много често възникват пожари следствие на умисъл. Да, естествено, има и това нещо. Разбира се, този, който го прави със умисъл, той търси някаква лична причина. Така предполагам. Защото не може да се представи колко ресурс човешки, машини, опасности за самите хора, които са в пожарите. Не се замислят тези хора. Генерале, какво сте чувствали, когато има запалени къщи, починали хора, изгорели следствие на пожари? Под въпроса ми е, свиквали сте с това нещо? Не, никога не може да се свикне с това нещо, защото това е загуба на човешка съдба, да го кажем. А пък всеки човек е свързан с роднини, с приятели. Това е мъка за всички хора около това семейство, което е загубило. Вашите пилоти гасиха крайводен? На много места. И като отец Паисий от безбройни? На всичките, където може да сетите, ние забравихме вече и бройката, и къде сме гасили. Само ще ви кажа, че миналото година се изпълниха около 50 часа на вертолет за гасене. Тази година сме вече към 140 часа във въздуха за гасене на пожари. Като имаше дни, в които по 9 часа екипажите бяха във въздуха. Един въпрос, на който едва ли вие може да дадете отговор, но всички журналисти питаме и никой не ни отговаря. Защо нямаме в държавата вертолети, които да гасят пожари, а използват лиците от авиобазите? Ами това е дългогодишна политика, да го кажем, или забравяне на основните проблеми, които се получават в държавата. Тоест, когато дойдат бедствията и авариите, всеки търси армията и в тези случаи, когато и при наводнения и пожари, търси се авиацията. Но след като мине сезона на пожарите и се забравя. Това е работа на политиците, които се зависят пък от решението на с какви средства разполага държавата. Благодарим. Като бюджети. Тази покана, която получихме днес от местните жители, просто това е най-добрата оценка за работата ни. Защото едно да го гледаш по телевизия, друго е когато усетиш хората, какво е отношението към нас. И аз сърдечно ви благодаря за тази среща и тя е много важна за нашите пилоти. Благодаря ви, желая ви здраве и сили. Момчета, наистина това, което се случи и го направихте, е неповторимо. Благодаря ви от името на семейството, от името на всички дундуковци. Господин Квета, не знам какво ви е казал, но вярвам, че и той ще ви благодари, защото това са милиони левове.
или милиард може би ще отидат. Човешкият живот е безценен. Най-голямото богатство е Свежан. Това е исторически център от колко години, не знам, може би от турско родство още. А и от преди турско родство. Бъдете живи, бъдете здрави, помагайте навсякъде по същия начин, бързо, точно.